на каква линия е колегата Георги Атанасов. Първо обаче, преди да говорим, чуйте какво каза в студиото на Деня Цветомир Найденов със собственика на F5. Тогава мнозина бяха тези в София. Какво ще каже той, дори ми звъняха треперики, дали не знам какво предварително ще бъде казано. И има защо, защото тогава Пошко беше Семагъш, Пеевски и Борисов държаха властта, а Горанов и Шехерезада не бяха пени. И Найденов изстреля това. Проблема въобще не е вътрешен. Проблема е, че Васил Божков ни заплаши мене и брат ми с убийство, ако не му прехвърлиме нашия семейен бизнес, който сме изграждали 30 години. Интересуваме защо чак сега вие вадите това? Защото сега разбрах... От колко години сте партньори? С Васил Божков? Да. В Еврофутбол сме партньори от 26 години. Ката линия трябва да бъде колегата Георги Атанасов. Добър вечер, колега Атанасов. Добър вечер. Защо ви съди със собственика на F-Bet? Какво толкова казахте? Аз не случайно пуснах този запис. Колега Дремджиев, въпросът към мен се съдържа до някъде в риторичния ви въпрос. Защо ви съди? Ами, вие първи, впрочем, в България, в някъде на края на 19-та година, преди Коледа. 20 декември 19-та година, изведохте на този на преден план за обществото темата за цеките срещу черепа, както ги нарича обществото. Тогава го попитахте просто ясно в няколко секунди. Господин Цветомир Найденов, защо чак сега се сетихте, че Васил Крумов Божков е най-големият престъпник на света, защо чак сега дигнахте врява и не сте ли уязвим от дългогодишното съдружие с него? Така, да, това минаха... го чуха, зрителите го чуха, преди да ви включа. Да. Минаха години, две, почти три, и моя скромна милост, преди няколко месеца, през юни 2021, ако не ме лъже паметта, написа един коментар в агенция Fox News, с полемично заглавие, от кого пази държавата цеките, от Бошко, от Черепери, от Магницки. И там в най-едри штрихи, няколко акцента, задавам едни обществено интересни, според мен, и значими въпроси. А именно, били ли са цеките съдружници, първи партньори на Васил Крумов Божков, а те си го казват и във вашето интервю, и в други изказвания на Цветомир Найденов пред различни колеги от BTV, от Нова, от най-различни медии, били ли са с него най-тясна фирмена връзка? Да, били са. Срещу скромните в кавички, според Цветомир Найденов, 16% собственост върху Еврофутбол, но реципрочно тези 16% означават 16% реципрочна отговорност към онези 330 милиона български лева, които този букмейкър, първия Еврофутбол, дължи на държавата, защото е финтирал данъкоплатците, фиска, хазната и бюджета и така нататък. Това е една от болните точки, които са засегнали господин Цветомир Найденов и фамилията му. Вижте какви термини използват той. Фамилията, семейството, някакви препратки към Сицилия, Калабрия, Неапол, но това да го оставим на киното и на литературата, да се върнем в нещо по-рационално. Тоест, те са, те не го и крият, има ги търговските регистри, достъпни за всеки български гражданин, че те са първите партньори от близо 30 години насам на Васил Божков. И когато сега уж излизат от списъка Магницки според Върховния административен съд преди няколко месеца, това не ги оневинява в глобален, морален аспект спрямо... И за това Найденов ви съди. Да, за това, че аз казвам, че впрочем,
този мой материал, ако това има значение, е поместен, моите оценки, 4 месеца преди Върховния административен съд да извади Цветомир Найденов, малко по-късно и неговите роднини, от списъка Магнитски. Но няма значение и към днешна дата ние да говорим в тази секунда с вас, независимо от решението на Върховния административен съд. Аз отново задавам реторичния въпрос. Хубаво, като сте извадени от Върховния административен съд, защото представете си, от 2 години не сте, нямате нищо общо с Божков, но питам, а предишните 22, предишните 25? Всъщност, така, тъй като аз дадох, трябва да завършваме колегата Насов, тъй като аз говоря и по-общо за това, че по този начин, чрез непосилни финансови претенции, чрез дела, не се ли затварят устите на медии, както беше Медиапул, както сте вие? Защото, разбира се. Всъщност, това е целта. Това е целта. Мои колеги, мои възпитаници от различни медии, най-вече спортни, казват, не можем да пуснем нищо по темата, защото веднага хлопва рекламно, финансовото, спонсорското резе. Но освен връзката безспорна, доказана по хиляди начини, официални и обществени на цеките с Божков, за които те се сърдят, освен анатемата глобална от закона Магнитски, заради който те едва ли могат визи да получат от американското посолство, освен всичко друго, има и нещо много важно, колега Дремджиев. Обществен интерес. Първо, имат ли отношение към отклоняването на данъци? Второ, обществото е чувствително към хазартната обсесия, хазартното зомбиране на българското население. И още, точно малко преди вашето интервю в края на 2019-та, И малко след това в авторитетни медии като 24 часа и Турк излязоха ужасяващи обвинения, хипотези и подозрения за убийства, взривове, пране на пари, връзки с мафия и други, които са чудовищен състав на престъпления, ако бъдат, разбира се, доказани. Завършваме, тогава, само ми кажете кога не е... Не се жалват, а сега се жалват. Да. Кога е, в крайна сметка, всичко е в ръцете на българския съд и различните инстанции. Кога ви е делото? Се. Първото заседание е насрочено за четвъртък, други ден, 3 февруари. И аз завършвам с уравнението. Дали няма връзка в това, че България е на 111-то място по свобода на словото и на първо място по корупция в Европа?